Царке Йоди, с войска милай малей. Приятели, в момента се намирам пред исторически парк. Чувството е уникално, огромен проект, мащабен, и препоръчвам на абсолютно всички да дойдат и да посетят това уникално място. Тук се изграждат невероятни неща. Има много хора, които не вярват в нещата, които се правят в това село. Разчитат единствено на форуми, водят се по тях, което е изключителна грешка. Просто човек трябва да го усети. Проектът е невероятен и задължително трябва да бъде посетен от всеки един българин. Стревеца. Здравейте, казвам се Деян Симеонов и съм част от екипа на Исторически парк. Искам накратко да ви запозная с Исторически парк като обект. Първо, идеята за него възниква много отдавна, още 2010 година на Ивелин Михайлов. Той е основният създател и инициатор на проекта. След това дълги години има разработки и проучвания как да се осъществи нещо толкова голямо, защото мащабът е изключително голям за българския пазар. Като макета показва какво е направено до момента и какво предстои, понеже парка е обект, който постоянно се развива. Сега, първото нещо, което беше направено, е входната крепост. Реално ние в момента се намираме в нея. Тя е нашата административна сграда. Когато дойдат клиентите, винаги тук могат да си купят билети, след което ги насочваме навън към разходката и обиколката в исторически парк. И първото нещо, което е направено и може да се види, са жилищата от праисторията на Неолит и Халколит. 800 на брой. Тук може да ви разкажем за живота, културата на хората от този период. След това е тракийската зона и има много обекти, които по принцип няма как да се видят в България. Първият, един от най-интересните, е храма на богинята майка Кибела. След това тракийският дворец, истинският, днес се намира по 40 метра вода. Това е интересно, няма как човек да го види днес. Имаме и няколко гробници, за които сме заимствали мотиви, художествени мотиви от свещарска, поморийска и александровска гробница. И след цялата тая зона е рано средновековно селище, разделено на две части условно. Тук имаме жилища за уседнал начин на живота и в землянки и военен лагер за българите с характерните юрти. Тези неща са направени до момента с езерата, които са на 10 декара площ. От тях има и две заведения, като човек може да опита, кухня съобразена с епохите. Имаме и различни видове атракции, които човек може да ползва. А другите, останалите обекти, те са в процес на реализация. Като нещо, което много скоро предстои да бъде отворено, е Второ българско царство. Тук представяме точно дворцовия комплекс в Царевец. След него е изграждането на голям ресторант с 800 места и Първо българско царство. Паралелно трябва да бъдат изградените двете. И накрая за финал е римската част. От нея човек ще може да види античния театър в Пловдив, напълно възстановен, заедно с римска виорамира и голям римски площад. Направен по този начин, бих казал, че на човек ще се нужди между 2 и 3 дена да го обиколи. Всяко момент, ако човек ни посети днес или приема следващите няколко месеца, да кажем 2-3 часа е оптимално време да се разгледат нещата, които могат да се видят сега. Здравейте, казвам се Милена Лекова и съм екскурзовод в исторически парк. В момента се намираме пред паметника на братя Сеневци, а повода за това видео е, за да споделим радостната новина, че излезе подобрената версия на книга за исторически парк и Земята на свободните. Защо е важно това да достигне до повече българи? Понеже исторически парк и всичко, което се случва
Около него в село Нов и Трилевски, община Ветрино, е фара на надеждата на българите, че нещата могат да се подобрят и Велика България да се върне на световната културна карта, понеже тук много млади хора действат с устрем вяра в това, че българската история ще пребъде, защото тя топтива всяко едно сърце, което е тук на територията на Земята на свободните хора. А специално книгата разказва за това как е възникнал проекта, неговото развитие и нещата, които се случват ежедневно на територията на община Ветрино, като дава добрия пример за това как човек може обединен с много себеподобни хора да твори чудеса и който желая може да дойде не само да прочете книгата, а и да вземе активно участие. Като сега ще ви покажем и сувенирния магазин, понеже Исторически парк генерира и много книги други, както и предмети на изкуството, защото ние сме родени да създаваме, а не да консумираме. Допълнение към нещата, които правим в Исторически парк. Много обикновени хора, обединени от мисията да съхраним българската история и да предаме на подрастващото поколение. Може да видите, това са само част от приказките, които се създава от екипа на Исторически парк, както и за българските владетели и важни моменти от нашата история. Така че човек, когато дойде, да може да се обогати не само с приключения и впечатления, но също и да надгради с познания за нашата богата история. Ще ви очакваме. Ето и нещо красиво, което се случва, понеже в територията на Исторически екип парк човек може да обедини, да изкара пълноценно времето си с любимите хора и любимите си домашни животинки, като може да видим как създателя се любова на своите творения, които споделя с посетителите в парка и по този начин всеки един тук има пълноценен живот, понеже създава и го споделя с любимите си хора. Здравейте, казвам се Ивелин Михайлов и съм изпълнителен директор на Исторически парк. Това, което виждате зад мен, е наистина едно уникално съоръжение, което е без аналог в целия свят. Защо го казвам това нещо? Защото това съоръжение е сътворено не от камъни, а от усилията на много обединени българи, които заедно, когато се събират, могат да направят чудеса. Много хора от чужбина идват тук и когато видят какво сме направили, те не вярват, че това нещо може да е направено. Дори от България, те вярват, че Европейския съюз е впрегнал своята сила и мощ, за да може това нещо да стане. А истината е, че дори държавата не се е намесила, дори общината. Тук са се намесили само обикновени хора. Затова ние казваме, че това е място на свободните хора, там където те могат да се обединят и да творят. И всеки човек, когато се чуди колко може, нали самия той колко може, е хубаво да посети Исторически парк и да види резултата от труда на обикновения човек. Или това е българската душа. Мечтата на хора, на българи, която е пресъздадена и която е станала реалност. Заповядайте да видите вашата сила, това, което ви може да направите. Здравейте, казвам се Иван Стоев и имам честта и привилегията да съм част от този прекрасен обект и проект Исторически парк. Това, което бих желал да ви споделя и да ви насърча е да знаете, че
има хора в България, които се трудят, дават сърце и душа нещо тук да се случва. И единствено, което може да направите, ако и вие сте такъв човек, но не знаете какво точно да направите, е да дойдете тук при нас, да видите нещата, които са направени и да разберете, че има път. Да, труден е, много е труден, има всекидневни предизвикателства, но когато човек знае кой е, знае защо е тук, винаги ще намери начин да постигне нещата, които желае. И това е нашата цел, тук човек да има един пристан, на който да дойде, да зареди батериите и да знае, че винаги може да се пребори с трудностите в живота. В момента се намирам на паркинга на Исторически парк и искам да ви информирам за това, че цените са намалени с 50% от октомври месец до май месец следващата година и няма по-добро време за посещение на парка, няма ги тези летни жеги, така че призовавам абсолютно всички, посетете този обект, наистина се заслужава. А сега ще ви покажа и джиповете. Всеки един от вас, посетил този обект, може да се наеме джип и да изпита невероятното усещане. Да кара сред природата, по черни пътища, да усети свободата. Неповторими, мощни, заслужава се.